падна великият Вавилон, който напои всичките нации с виното на своето разпалено блудстване. След това видях друг ангел, който слизаше от небето. Имаше голяма власт и земята се осветли от неговата слава. Той извика със силен глас и каза: падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на демони, затвор на всякакъв нечист дух и затвор на всякаква нечиста и омразна птица. Защото всички нации пиха от виното на гнева на нейното блудстване, и земните царе блудстваха с нея, и земните търговци се обогатиха от могъществото на нейния разкош. И чух друг глас от небето, който казваше: излезте от нея, народе мой, за да не участвате в греховете й и да не споделите язвите й.